Това ден продължава, уважаеми зрители. Очаквам всеки момент Борислав Гуцанов от БСП да застане пред камерата ни в кулоарите на парламента. През това време, колеги, имаме ли възможност да погледнем към пленарната зала, какво се случва там в момента? Почивка, се казват колегите ми. Очевидно са се преработили депутатите или ще тепърва ще решават нещо много ключово, за да се дадат почивка и да го обсъждат. Ще разберем на малко по-късен етап. Борислав Гуцанов от БСП пред камерата ни в кулоарите. Виждам, че вече застана. В момента се опитва да се свържи с връзката. Господин Гуцанов, чувате ли ме? Май не ме чува още. Здравейте. Ама аз ви чувам, господин Гуцанов. Вие чувате ли ме? Господин Гуцанов, имаме ли връзка вече? Не, още никой не ме е набрал. Добре. Хайде, колеги, пренаберете господин Гуцанов, иначе адекватно отговори на моя въпрос. Ще изчакаме още малко. Уважаеми зрители, всъщност днес следим с интерес Народното събрание, не само заради дневния ред на депутатите, а заради всичко, което наблюдавахме вчера. Движението за права и свободи, дали ще предприемат някакъв ход, лидерът Делян Пеевски, дали ще изключи 14-те депутати, които вчера подкрепиха кабинета, които не подкрепиха, прощавайте, кабинета на ГЕРБ СДС. Тепърво ще разберем. Чухте малко по-рано, Рамадан Аталай вече е изключен независим депутат към днешна дата, доскорошен такъв от ДПС, който обяви, че не бива да има разцепление в формациите и не бива да се налагат авторитети. Очевидно заяви той, че има разнобой между Доган и Пеевски. Какви ще бъдат реакциите, тепърво предстои да разберем. Между другото, такъв въпрос, макар и да не е работа на народните представители от другите групи да го коментират, ще задам обаче и на тях. Борислав Гуцанов от БСП вече ни чува, надявам се. Здравейте, господин Гуцанов. Да, чувам ви. Добър ден. Здравейте, радвам се, че осъществихме връзката. Кажете ми какво мислите за случващото се в Движението за права и свободи в момента. Давам си сметка, че ще избягвате всички политици да коментирате чуждопартийните неща, скандали и сюжети, но все пак изненадан ли сте от този развой на събитията и взрив, който се получава в момента в Движението за права и свободи? Не очаквайте от мене да коментирам чужда партия. Знаете, че етиката за мен е на отворещите неща. Но дали съм изненадан или не, по-скоро не съм изненадан, защото се чувстваше, че има напрежение. Но така или иначе, това е вътрешен проблем на Движението за права и свободи. За жалост, този проблем оказа огромно влияние и върху цялата политическа ситуация, което в интерес на страната е и нормално, защото ДПС са втора политическа сила. Как това ще повлияе на цялата политическа ситуация? Това е много любопитно, което казвате. Как случващото се вътре в партийния живот на една формация, в случая говорим за ДПС, ще повлияе на цялостния политически живот на една държава? На цялостния политически живот не знам дали може да повлияе в този глобален смисъл, който вие казвате, но факта, че вчера се стигна до подобно разцепление при тях, оказа влияние и върху гласуването за правителство. Аз съм сигурен, че имах нужните гласове за съставяне на подобен кабинет, докато това оказа своето влияние върху гласуването в зал. Разбира се, за БСП беше ясно решението да не подкрепим мандатът на политическа партия ГЕРБ, защото знаете, че 15 години ние си имаме огромни пропасти и разминавания между една дясна политика, която те водят, и политиката, добре, която водим ние от БСП. Още повече пък през последните 2 години и половина от въоръженият конфликт в Украина, тези разминавания в позициите са изключително сериозни. И така, господин Гуцанов, стигаме до темите, свързани с БСП. Моля ви за блиц отговори, аз ще се опитам с блиц въпроси. Какво ще подкрепи БСП? БСП може да подкрепи единствено политики, които считаме, че са правилните за развитието на страната ни. На първо място мир, а не предоставяне постоянно на оръжие, не използване на наше оръжие дълбоко в територията на Русия. Неща, които по-скоро биха задълбочили този конфликт. С Русия ще говорите толкова ли да спре да се въоръжава? Който е толкова близо до страната ни, отколкото да се реши по мирен път. Така че за БСП това е ключов въпрос. За нас човешкият живот е един единствен и уникален. Май не ме чухте с Русия, ще говорите ли да спре да се въоръжава, за да поддържа войната в Украина? Ако си спомните едно мое изказване от трибуната на Народното събрание
месец и половина след началото на конфликта февруари месец, коментирахме, че България трябва да бъде територията, на която да се провеждат подобни мирни преговори. И това трябва да бъде външната политика на България, а не това, на което сме свидетели, постоянно да участваме в едната от страните на този конфликт. Сега, връщам ви на моя въпрос, защото той не е свързан с теми, които ще подкрепите, а по-скоро визирах БСП какъв мандат би подкрепил, какъв кабинет би подкрепила като партия. БСП бихме подкрепили един мандат на националното съгласие, на националното спасение. Това е третият мандат, защото по Конституция, така както Великото народно събрание е взело своето решение, третият мандат е особен. Той не се дава на първата или втората политическа сила, а той е спасителен. Ще подкрепите вариант. Ли има такъв народ, ако получи така, този мандат? Така че, когато президентът даде мандата на партията, която той е преценил, ние ще съберем нашият национален съвет, защото считаме, че така трябва да подхожда всяка една сериозна политическа слушайте партия. Ме само за секунда. И тогава ще се вземе решението. Има такъв народ, Възраждане. Продължаваме промяната Демократична България все още, защото ДПС не са се изключили все още 14-те депутата и все още са втора политическа сила. Вие, БСП, Величие, пет формации, има ли някой от тези пет формации, с които не бихте водили преговори за подкрепа на трети мандат? Когато президентът връчи третият мандат, казваме го за втори път, БСП не случайно е на 130 години. Ще съберем своят национален съвет и там се вземат решенията. Добре. Тогава ще решите. Да, точно така. Към избори ли отиваме обаче по-скоро? Финален въпрос. Считаме, че трябва да се положат всички усилия да има правителство и то правителство експертно на националното спасение. Положението в страната е изключително тежко и сериозно, особено след последното управление, на което бяхме свидетели в страната. Добре. Така че трябва да се положат всички усилия и държавнически да се гледа, но умно, по ясни приоритети, които хората да ги припознаят и да Господин знаят, че Гуцанов, това са техни финал, виждания. Оптимист ли сте изобщо или по-скоро виждате избори? Аз винаги съм оптимист. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Успешен работен ден да имате. Адвокат